Здравейте, хора! Днеска с Лили имаме на тон клан с Rainbow Six. Пускаме мулти. Така. Така. Сори, но хора, но нямам PlayStation Plus. И за тъй, че ще играем сам. Но съжалявам за това, хора. А и тук при мен един приятел, казва се Виктор. Кажи здрасти. Каза здравейте, хора. Знам, че вие не го чухте, защото съм с слушалки. Нали, а и аз как снимам на телефон. Защото не знам как да стримам. А той се знам, но паролите не си знам за PlayStation, нали. Така. Да, бе. Ще свърна след... не. Ето ки играй малко. Искам... Абе съм с... Абе стоя. Нямам се да ви хареса клипа. Да. Не, го да избирай, просто искам онзи. Нищо. А Викторе? Кога ще дойдеш? В партито пак. Добре, добре, Али. Приятели, Виктор сега ще дойде. Някъде отивам. Нали? Да, хора. Добре, той е. Тя ми е любимата игра между другото Том Кланцис. Фърям за гранатка просто. О, мой год! Добре, трябва да се презаредим. Така. Вижте, бам. Бам. Между другото много харесвам тая игра. Не знам къде да отида. Върна ли се? Върна ли се? Не знам какво направя, просто хора. Тъй, че малко се стреляме. Клипът няма да е много дълъг. Нали знаете, що? Защото нямам много памет, а и... бам. Окей. Виждате, тя ми е... Том Кланцис. Много яка игра. Бам. Окей. Аха. Тук това ли бе? Мартин Кинг. Тук джойна... Не бе, не го киквай! Хора, мисля да свърши епизода. Видях се, спасихме момичето. Еми, Майнкрафт, аз нямам Майнкрафт, а и аз много не я харесвам. Повечето харесвам Том Кланци с Rainbow Six. Не, али още една хора. Цъкваме. Ако иска на Том Кланци... Взяхте хора, за да начинам да бъдам. И искам да слушате клипа. Бай-бай, хора. Чао. Плейте. Чао. Чао.